Так по умору Sani na stigak, gledaj. Da, nisam. Da, imam. Ja. Snimaj od jasnosti. A pa ko je? Gabi. Da. Gume, ja navijem je kontra. Куме, дребни, дребни! Тука, помни! Чакай да не, то може отворено! Не, не, може! Не, тука, не! Може ще и това, как? Сашо, ти откъв отборци, бе! Отивате си! Ами, тука, не ми дава не капачката. Ама ти си направил шишето да е пълно да горе, разбираш. Дай, трябва да има и по земята. Чичко, бързо ще пачката, бе. Тука, не, не, не. Само до туалета да дойда. Не, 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 не. Простатата не издържа. Айде, айде. Вижте са! Ще бутаме ли тази? А как да не сте? Вижте са! Ай, не, не! Ай, не! Yeah.
Здравейте, честит празник! Айде, казвате смело. Леле! Ма болка си има тука! Анче, много си красива! Ай, хубавата ни болка! Я за това с дълга рокля, да не се вижда, че е без обувки. Ай, не може да стърна без обувки. Без обувки ли ще е обувки? Аз ще я носа, бе, къде ще ходи? Не може. Я ти е банал от гръб, бъде, че не мога. Да я носи, да обаче. Аз ако не съм бил от Бога, я съм. Да, я очи.
Dobro, dobra nevesto. Sitno! Ajde! Ajde, kate! Jednako vas onda gledam. Še sveka. To sad će svršit. Da mi da ljuba svekar, svekar vas. Da mi da ljuba svekar, Ороката е Рома, я да съм последен! Другата е песен! Еее! Ти не ми шакви дълги, че дойде! Ма нещо много подмета на краката нещо! Оп! Девере търва, свекър се кърва, девере! Евро! Че разписали се? Силата на закона, съгласно дадените ми правомощия, пъднете си цепен към друг. Вадете се за ръце, така че да може да видите вашия подарък. Тези ръце, те са за вас. Това са ръцете на най-добрият ви приятел, пълен с любов към вас. Това са ръце, които ще работят заедно и ще изграждат едно общо бъдеще. Това са ръцете, които безброй пъти ще трият сълзите на радост в очите ви. Това са ръце, които ще ви дават сила, точно когато имате нужда от подкрепа.
обричат на читае. Вие днес се обричате да съхраните любовта си и топлината на чувствата си. Подкрепайте се, но най-важното, никога не спирайте да се обичате, да си доказвате и да вярвате. Първата ви семейна наздравица ми се иска да ви пожелая от сърце. Един ден, когато обелеете и стареете заедно, хванати ръка в ръка, да можете да се погледнете, да си кажете отново. Обичам те. И ми се иска да не забравяте една древна мъдрост. Мъжете са млади, докато обичат. Жените са млади, докато са обичани. На здраве за вашата вечна младост и обич. Здраве! Уважаемо семейство Парафанови, вярвам в любовта и ценя хората, които я носят в душите си. Затова от все сърце ви пожелавам завинаги да съхраните онази искрица, която ви е събрала. Създайте дълъг и спокоен семейен живот, в който всяка сутрин да се събуждате с усмивка. Искам ми се да постигате лесно съгласие, да се доверявате напълно един на друг и нека късметът да е с вас по всяко време. Знайте, че любовта е като цвете, истинска, красива, не изисква грижи. Обичайте се силно, грижете се един за друг. Преследвайте своите мечти силно и страстно. Никога не се предавайте и продължавайте смело напред. Днес виждам в вашите очи очарователния блясък на едно прекрасно чувство и ми се ще то да ви съпътства през целия съвместен път. В семейното си щастие не забравяйте своите родители. За топлината и грижите, с които са ви отгледани и възпитани и днес благославят за щастлив семейен живот. Отдайте им своята обич. А вие, драги родители, приемете с нежност и разбиране младото семейство. Предайте им своята мъдрост и богат житейски опит. Уважаеми кумове, бъдете в новото семейство Парафанови и в радостни и в трудни дни. По традиция в залата на вас, госпожо, предавам първия семейен документ с пожелание да съхраните топлината и уюта на домашното огнище. А вие, господине, бъдете нейна опора и подкрепа. Уважаемо семейство, все сърце ви пожелавам всичко най-хубаво по новият ви жизнен път. Честито и на добър час! Това е от Ани специално, както каза тя, за моя мъж.
ginął na papaszaj. Награда. Безплатна екскурзия. И сега моля за тишина. Да свирне! Да свирне! Да свирне! Да свирне! Да свирне! Имаме и победител. Аз поне се обърках с имената, микрофона, полката да каже имената. Ама не давате господина да свира, не давате. Добре, окей. Дайте отново. Кои са победители, али? Руслан! Руслан и Гери. Ама Руслан и Гери са победители. Ама е с чужда жена, това е проблема. Стига пък и са чужда била жената. Добре, аз няма влизам детали дали е чужда, Руслан знае. Ебе, дай му микрофона, той си да. Аз съм нещо Георги, който явно има запах, не знам. Справих се добре. Тук влизаме в едни други полемки. Руслан вика, справих се добре, не знам, добре. Спираме до тук. Руслан и Гери, така ли? Руслан и Гери. Уважаеми гости, нашите младоженци са ви подготвили тази екскурзия. Става въпрос за безплатен транспорт до обредната зала другата събота. Съгласни ли сте? Ама ако Георги каже да, те много децата станаха объркани си надежда. Тоест чужда жена му е много лесно на човека. Добре, аплодисменти за бъдещите младоженци. Другите да не се отчаят и да не се сърдят, които участваха в тази игра. Искам да ви кажа, че като седете, ще има още по едно парче торта. Аз не знам, някой може да откаже две парчета торта. Добре, нека да пристъпим към финала. Този микрофон няма да... Е, сега ти давам възможност. Само пази роклята, моля се. Али да не се сърди на мене после. Внимавай да не присъстваме на първия семейен скандал. Леко. И той е много нежен. А ние казваме поредното мощно. Горчиво! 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 Толкова да ви е горчил цял живот, колкото е горчила вашата сватбена торта на този момент. Благодаря ви, чудесни сте. Знаме ги, можем ли ги?
Давай. Само за те! Истина, аз на ти си струва този час. Нашата любов далека е била. Само за баба детска игра. Защо ли за те? Мисля, аз тук ми се струва този час. Да, момаки, трябва телефона, ще... Айде, народе, дай сега. Ръцете се горе, чупи под кръста надолу. Специално от мен за всички рокъджи и на дам сега. Ха! Мога да правим. Вики, къде си, Вики, това е сите. Ай, да не отдали две от мен. Научи ме тази, как да победя. Синемачи си не, дай ме да помили. И сме по-красиви, и сме по-добри. А колата може още. И да паде, и да бие, пак ще се набие. За добро ти и за лошо, българи сме ние. И да паде, и да бие, пак ще се набие. За добро и за лошо, българи сме ние. Значи паса бъде. Много-много дай на участие. Дай на още малко. Много красива, много красива, много е дива.
srce. И по тоа ще го спрема благодаря аплодисменти за танцуващите прекрасни и чудесни. От две школи бяха и затова по два различни начина си играеха хората. Специално много нещо избрано от дума. От дума казвички, много интересен танц, браво!